уважаеми зрители и приятели! Продължаваме срещите с успели млади хора, решили да продължат своето развитие в България. Днес в студиото на Национална професионална гимназия по компютърни технологии и системи град Правец е Мартин Иванов, успял уеб-девелопър, лектор и ръководител на екип. Това е първото интервю от поредицата с Schwarz IT, които са наш спонсор. Здравейте, господин Иванов, благодаря ви от името на целият ни екип, че сте тук, за да разкажете малко повече за себе си от личен и професионален план. Надявам се, не е проблем да си говорим на ти. Разбира се. И така, нека да започваме. Здравейте от мен. Много ми е приятно да бъда тук с вас. Много ми харесва това, което сте направили като студио. Адмирации от моя страна и се надявам тази инициатива да бъде изключително успешна и гледана. Ние се надяваме и много ви благодаря от името на всички нас. Като за начало, разкажи ни малко повече за теб, кой е твоят роден град, кога си роден, малко повече за твоето детство. Какво да разкажа? Не съм много по сантименталните истории от детството. Роден съм в София преди 26 години. Като още от дете ме влечаха технологиите, винаги съм си представил, че когато порасна ще се занимавам с нещо технологично, било то като учен в НАСА, като физик или като инженер. Не знаех, че програмирането ще е моята професия, но го разбрах, може би, когато бях в гимназията. Тогава аз учих в Божурище до 7 клас, в СОУ Летец Христо Топракчиев. Там имах една учителка, искам, ако тя някога гледа това клипче, да я поздравя, госпожа Гара Василева, преподаваше по математика. Тя ми препоръча ТОЕС тогава, като нейните синове бяха го завършили и съответно бяха се реализирали успешно в IT сферата. И това ме накара да опитам. Не знаех какво е, не знаех дали ще е моето, но много исках да опитам. Започнах да се занимавам с различни малки сайтчета, които правех от нулата и видях, че ми е интересно и че искам да се занимавам с това. Съответно, след 7 клас, когато трябваше да избера гимназия, я послушах, учих много математика и влязах, мисля, че бях 3 или 4, сега да не ви излъжа, да не се прехваля в класирането за ТОЕС. И така, тогава започна моя кариерен път малко по малко. В ТОЕС първите няколко години научих изключително много за програмирането, различни езици, различни технологии и съответно успях в 11 клас да стартирам с един стаж при учител от ТОЕС. Ти доста много така пълно ни разказа всичко, обаче аз ще върна малко назад да ни разкажеш за твоите хобита, за твоите интереси. Интересите ми... За компютрите? Не, компютрите не са най-големият ми интерес. В смисъл, това е една професия, която може да даде един много добър стандарт в България и не само. Те са интерес за мен, но с времето, когато един човек се занимава все повече и повече и повече с едно нещо, то му мръзва. Честно да ви кажа, в днешно време интересите ми са пътувания, коли, какво да ви кажа, може би това са основните неща. Мечтата ми в момента е да обиколя в пистите на Формула 1 в Европа. И не само. Това е супер. За твоите приятели, за твоите близки, за твоето семейство. Нищо не каза за твоето семейство. Помогнаха ли ти те да имаш интерес към компютрите или по-скоро не? По-скоро ти сам изяви инициативата? Не. Родителите ми са в доста различни сфери. В смисъл, майка ми е архитект, няма нищо общо с програмирането. Те винаги са ме подкрепяли, били са зад гърба ми и са подкрепяли моите желания във всеки един момент, но не са те хората, които ме подтикнаха да се занимавам в тази професия. Както казах преди малко, просто от дете ми бяха интересни технологичните неща. И всички деца, които отиват в сферата на програмирането, в повечето случаи започват с компютърни игри. И аз съм минал през този период. В момента не мога да си представя да седна и да отделя 5 часа да играя някаква компютърна игра, но това беше, може би, едно от нещата, които ме подтикна да се занимавам с тази професия.
Сега малко да поговорим за професията ти. Ти си web developer. Разкажи ни малко повече за самата професия, с какво точно се занимава тя, какво е твоето оборудване, каква техника ти е необходима. Тук може да ви разкажа по-скоро откъде тръгнах и как стигнах до web development, за да разберете по-добре това, с което се занимавам. Когато завърших ТОЕС, то още преди това, аз започнах да се опитвам да разбера кое е моето. В смисъл, коя технология ми харесва най-много. И с какво искам да се занимавам. Да, защото програмирането не е просто хващаш един език и ставаш добър в него. Ти трябва да намериш тематиката, която ти харесва. Тази професия е изключително необятна и тя не е само за хора, които са техничари. Има изключително много други професии, които можеш да упражняваш в IT сектора, но за това ще разкажа малко по-натам. Как тръгнах с програмирането? В началото започнах да се занимавам с бекенд програмиране. Правенето на сървърната част от едно web приложение. Използвах като технологии Python и Django, като в началото работих в две фирми, с които се занимаваха с тези технологии. Впоследствие обаче, тогава те не бяха толкова популярни, аз исках да се развивам с технологии, които са перспективни, следователно след това мога да си намеря по-престижна работа с тях. И тогава се сблъсках с фронтенд девелопмента и в частност JavaScript и Angular, които много ми харесаха и реших да мина към тези технологии. Това беше някъде около 2016 година. От тогава насам се занимавам главно с фронтенд технологии, Angular, React, AngularJS преди това. Като минах през цялата стълбица на тази техническа професия, бях junior, бях regular developer, впоследствие станах senior, ръководих технически екип и отскоро съм менеджер в Schwarz IT, защото много ми се искаше да работя повече с хора, не толкова с технологии последните няколко години. Съвсем случайно стигнах до Schwarz, тогава беше Kaufland IT Hub. Съответно, мой приятел беше започнал работа там 6-8 месеца по-рано и ми каза: Марато, искаш ли да не станеш колега, търсят хора като теб, трябва ли senior developer, който да ръководи техническата част от един проект и съответно аз си казах: защо не? Да. И отидах на интервю и нещата се получиха, което много ми хареса тогава в Kaufland, че процесът по подбор беше изключително бърз. Отидах на интервю в петък, в понеделник имах оферта и до сряда бях се подписал договор. И вече беше на работа и всичко си започна. Изчаках един месец предизвестие, разбира се, но да, доста бързо станаха нещата. Разкажи ни малко повече за компанията като цяло. За Schwarz мога да говоря много. Компанията е страхотна. Общо взето в момента, въпреки че това, че съм служител, не искам да се абстрахирам от този фактор, за мен, обективно погледнато, това е една от най-добрите компании в България. Мисля, в топ 10 в компаниите в IT сектора в България. Предлагаме изключително добри условия работни, като възнаграждение и като социални придобивки. И това е само първото нещо от всичко, което виждат хората. Впоследствие, когато хората започнат да виждат, че проектите, с които се занимаваме, са на високо технологично ниво, опитваме се да използваме максимално нови технологии, където ни се позволява това нещо. Имаме съответно стандарти, кодинг стандарти, които са според мен не най-модерните, ами по-скоро най-добрите в света. Разкажи ни малко повече за компанията. Така, ще почнем отдалеч. В смисъл, компанията, мога да кажа само изключително положителни неща за нея. С всеки изминал ден става все по-добра. В началото започнахме, аз бях в Kaufland IT Hub. Съответно, имаше и Lidl Digital, като може да сами да се досетите, че едни се занимавах с проекти, свързани с бизнеса на Kaufland, другите се занимавах с проекти, свързани с бизнеса на Lidl. По решение на господин Михаил Петров и по негова инициатива през 2020 година, Михаил Петров е нашето CEO, това го споменах, през 2020 година в края двете компании се сляха и съответно създадохме Schwarz IT България.
Schwarz IT България е дъщерно дружество на Schwarz IT Германия, като ние специализираме в абсолютно всичко свързано с IT решенията на корпорацията. В смисъл работим за Lidl Digital, за Kaufland, за PreZero и абсолютно всички други малки компании, които корпорацията притежава. Имаме също офиси в Испания, в Румъния, в Испания в Барселона, много готин град, в Румъния в Букурещ, както и в доста други европейски държави и не само, които са просто по-малки офиси, които са отново, както преди ние бяхме, работят или само за Kaufland, или само за Lidl. Така, за компанията в България мога да кажа само хубави неща. Технологиите, с които се занимаваме, са винаги, поне доколкото можем, нови. Опитваме се при всеки проект, който първо стартираме, да ползваме това, което в момента е нашумяло на пазара и е най-доброто. Не е само нашумяло, най-доброто, което може да се използва, да се постигне решението, което търсим. Основните технологии, с които се занимаваме за Web Development, в който аз специализирам, са за Backend Development Java и Spring и съответно за Frontend Development Angular. Като имаме и проекти с други технологии, като Vue.js, .NET, Microsoft.NET, съответно и мобилни приложения, които са и хибридни, и native на Android и съответно на iOS. Общо взето всичко, което можеш да се занимаваш в Web и Mobile света, ние го правим като технология. Също така имаме отдел, който се занимава с Machine Learning и Artificial Intelligence, който той е отделен от нашия, аз затова не го споменах в началото. Той е изцяло, всички проекти там са изцяло изградени на Python, доколкото аз съм запознат, но това ми е силата и няма да говоря за него. Иначе компанията, чисто като, така да го кажа, социални придобивки е страхотна. Това може би е едно от най-хубавите места, които можеш да работиш в България. И сме да твърдя, че ние сме в топ 5-10 компании на българския пазар. Надявам се да станем най-добрата. Всички работим в тази посока. Да. Правите много доброволчески кампании и подкрепяте много образованието в България. Да, работим с изключително много университети и училища, както Михаил Петров каза, с всички. Дарихме преди време на деца, които са в, така да го кажа, не в социални домове, но деца, които нямат възможности, лаптопи, които бяха останали в компанията и не се използваха, за да могат тези деца да получат достъп до съвременна техника и технологии. Дай Боже, някой ден да ни станат колеги. Дарихме също техника на Художествената академия в София, защото ние не подкрепяме само IT сектора, ние се опитваме да подкрепим всички сектори в страната и всякакви учебни заведения, просто защото за да върви нашия сектор, трябва и другите да се развиват. Няма как само едно нещо как да ви го кажа, смисъл, представете си един мост и този мост да се крепи само на един стълб. Всичките стълбове трябва да са здрави и да се поддържат, за да може тази структура да остане здрава. Вярвате в младите кадри? Да, изключително много. Както вече казахме, взехме от УКТЦ през годините, мисля, че са 5 или 6 човека, които в момента са си колеги. И смея да твърда, че някои от тях са едни от най-обещаващите хора в компанията, които бъдеще ще са нашите синьор хора, които ще са гръбнака на компанията, трябва да го кажем. Също така тази година взимаме още 5 човека на обучение през есенния сезон. Тук може би е място да кажа, че много ми хареса това, че човек, който разби всички на Олимпиадата, беше жена. Браво на Ния, вашата съученичка. И така, отделно, освен за вашето училище,
Организираме също и Академия Web и Mobile в нашия отдел, с която даваме шанс на хора, които са в момента студенти в университети и не само хора, които просто искат да сменят професията и да се развиват в IT сектора, да стартират в този сектор по най-добрия възможен начин. Като преди 2 седмици стартирахме тази годишното издание, наехме на обучение 5 човека, които да се учат на веб програмиране и съответно още 4 човека, които да се учат на мобайл програмиране с Android. Все интересни и иновативни неща. Има ли IT решения, с които ти се гордееш, които ти си направил, които ти си предложил на компанията? Аз работех в компанията преди да стана лид на този отдел в един проект, който се казва NFWWS. Нещо от немски, не мога да ви го преведа точно, но накратко значението на превода е система за управление на Kaufland магазините. Съответно тази система в момента се интегрира в Германия, скоро и в България и тя ще помогне изключително много на служителите по магазините да си вършат по-лесно и по-бързо работата по мениджмънта на абсолютно всичко свързано с техните процеси. Като започнем от това къде по различните щандове, каква стока има, какви са наличностите, какви доставките идват в магазините, съответно кога отварят магазините, какво е работното време на служителите и още. Това е може би един от най-важните проекти в момента, които се разработват в компанията и мисля, че от България работят общо 15 човека, а екипа на глобално ниво около 50 човека, които работят в 5 по-малки екипа, занимаващи се с мобилни веб приложения и съответно core инфраструктурни решения, които позволяват комуникацията между всичките тези приложения, които използват тези служители. Казахме вече, че си лид в компанията. Какво е да си ръководител на екип? Срещаш ли трудности в това да обединиш екипа? Има ли дразги между тях? Как да ви го кажа, различно е. В смисъл, доскоро моите отговорности бяха да се погрижа за това процесите, чисто технологично в проекта, за който ви разказах току-що, да вървят максимално гладко и съответно това, което се изисква от нас като качество и като решение да се доставят на време. Докато в момента, аз мисля, че ще е лесно, честно да ви кажа. Мисля, че се оправя много лесно с новите ми задачи. Аз смятам, че се справям, но със сигурност е доста челенджинг, защото всички хора са различни, всеки ден попадаш в различна ситуация, хората имат лични проблеми. Тук трябва да намесиш човешкия фактор, да бъдеш емпатичен към хората. За конфликти, както спомена ти, нямаме такива проблеми, да чукаме на дърво, както се казва, просто защото си правим добре подбора на хора. За нас в Schwarz IT България 50% от оценката на бъдещите наши колеги, преди да бъдат наети, е дали те са готини като хора. И не е готини, може би не е правилната дума, дали те са дали ни пасват на културата, дали са хора, с които ние бихме били в добри отношения и колегиално, даже приятелски, така да го кажа. Съответно, другата част от оценката ни е техническата, но както аз много обичам да казвам, технологиите се учат, това да си добър човек не се учи. Така се раждаш. И така се учиш след това хората, които са до теб. Ако даваш добро, получаваш добро. Абсолютно. Имаш ли бъдещи планове, проекти да се развие компанията, да стане още по-добра? Да, разбира се, смисъл. Аз вярвам в идеята на компанията, искам тя да просперира и съответно всеки ден давам 110% от себе си и това нещо да се случва по най-добрия начин. Както ви казах преди малко, тази академия, която в момента стартирахме за Web и Mobile Development, следващите 6 месеца, това е основната ни цел, тази академия да приключи успешно и съответно ние да имаме, дай Боже, 9 нови колеги, които
и те след това да дадат на следващите своите знания, това, което са получили и като отношение, и като знания, за да може компанията да просперира и съответно да се развива. Ами, за твои лични бъдещи планове? За мои лични бъдещи планове, в момента, честно да ви кажа, за компанията. Да, за компанията, аз постигнах моята цел да заема лид позиция. Това беше моя мечта. Много исках да работя с хора и труда, който полагам всеки ден, да импактва, как да го кажа, в смисъл да помага на компанията да се развива, защото когато си помогнал на другите, се чувстваш най-добре. Когато просто работиш за да си взимаш заплатата и как да ви го кажа, в смисъл просто работиш за да можеш да живееш и не се чувстваш толкова добре. Когато даваш на другите, когато твоята работа променя живота на другите, променя деня на другите, ежедневието, тогава ти се чувстваш изключително добре. И съответно, моята цел е наистина това, което го казвам в момента, да го постигне на практика. Да виждам, че хората, с които работя, хората, които зависят от мен, получават това, което аз искам да им дам и са щастливи. Това е наистина страхотно. Това е наистина, ето това трябва да са всички хора, които работят в такъв екип и водят екип. Всички трябва да мислят така. И аз съм на това мнение. Да, как оценяваш успеха? Ти каза, че си постигнал твоята мечта и че Schwarz IT за теб е една сбъдната мечта. Абсолютно. Как оценявам успеха? Това е много, много труден въпрос. Как ви кажа, много е комплексно. Успеха е това, един човек да намери баланса между работата, между семейството, между личните цели и да се чувства щастлив, той и хората около него. Аз се чувствам щастлив, защото, така да го кажа, имам една прекрасна приятелка и дай Боже някой ден жена. Съответно, чувствам се изключително добре с нея, родителите ми са здрави, хората около мен са щастливи, разбирам се с колегите, имам приятели. Нещата в професионална гледна точка се получават, защото аз смятам, че имам правилния атитюд към работата и към живота. Ако всички тези неща продължават да бъдат така, ето това е успех за мен. Успеха не се изразява в коли, не се изразява в материални неща. Да, и в пари. Успехът се изразява в това как ти се чувстваш в края на деня. Аз така съжалявам. И към края на нашето интервю, какво би пожелал на нашите ученици, на училището и на всички, които ни гледат? Първо, бих пожелал да сте здрави. В смисъл, тази пандемия, през която минахме, беше трудна за всички. Съответно, това, което всички осъзнахме, беше, че здравето е на първо място и че ако един човек не е здрав, то всичко друго няма смисъл. Искам да им пожелая да бъдат все така надъхани, да се развиват и да успяват в този сектор. И така, това е в момента. Искам много да ти благодаря, за мен беше чест и ти пожелавам успех и до нови срещи. Благодаря и за мен беше чест. Много добре, много ми хареса цялото интервю и съответно организацията, която направихте. Продължайте се така. Да, наистина ти благодарим.